Здравейте, аз съм доктор Паскова. Днес ще представим лазерно третиране на вени и капиляри с новата система XLV. XLV е лазерна система, която съчетава две дължини на вълните – 532 и 1064. 532 е дължина на вълната, която се използва за третиране на повърхностни капиляри по лице, крака и тяло. 1064 е дължина на вълната, която достига по-дълбоките слоеве и щади повърхностния слой на епидермиса, така че могат да се третират както дълбоки съдове при по-светли и при по-тъмни хора. Принципа на лазерното третиране е преминаването на лазерния лъч, който се абсорбира от хемоглобина и води до коагулация на съдовете. Освен разширени капиляри и съдове по краката, могат да се третират хемангиоми, съдови звездички, както и различни съдови проблеми по ръце и крака. След самата процедура, пациента нанася няколко пъти дневно термална вода Авен в продължение на 1 месец. Срещу хроничните зачервявания използваме антирожор концентрат, а поддържане и хидратация използваме антирожор крем.